Добро утро! Супер! Много се радвам, че имам възможност да ви споделя неща, които ни вълнуват през последните години. И страшно вдъхновена се чувствам от вас, защото толкова много хора на едно място, всички мислят по един различен начин, всички търсят някакво различно решение. Е изключително вдъхновяващо. Аз много обичам да се свързвам с подобни структури. Мисля, че тази една общност, която ние формираме в момента на едни хора, търсещи една по-различна алтернатива, е много, много прекрасно. Така че за мен е чест да споделя моите виждания по въпроса. Колко от вас са чували за родителските кооперативи? Всички. Добре, това е следващата стъпка. Аз посветих доста време от живота си на родителските кооперативи. С няколко майки стартирахме първия такъв в София. След това продължихме в асоциация, успяхме така да сформираме някаква мрежа от тези кооперативи, но нещо на мен ми липсваше в тях и затова сега създадохме кооперативна академия, която всъщност така се грижи за кооперативни центрове. В родителските кооперативи за мен фокуса беше малко повече насочен към родителите, а децата и образованието и децата малко така оставаха на заден план, затова създадохме кооперативни центрове. В София вече има 2 такива. Поддържаме си контактите с родителските кооперативи, защото те са нашите по-малки братя. И ще ви разкажа за кооперативна академия. Това е нашата марсианска история. Много преди 5 години, когато започнах да се занимавам с деца и с родители, имах чувството, че наистина съм паднала от Марс. Нещата въобще не ми харесваха. Случваше се така, че едно различно отношение, едно наистина уважаващо личността, някакво едва ли не любовно отношение към детето беше абсолютната екзотика. И затова така се чувствахме леко марсианци в тази тема. Не знам къде ми е мишката. На екрана. Добре. Нашето началото. Всъщност, когато започнахме да търсим алтернатива за нашите деца, в групата родители, с която работих, се сблъскахме с една ужасна ригидност. Системата не откликваше на нуждите. Ние имахме нужда от един диалог с институциите, с хората, които ще работят с тези деца. Обиколихме толкова много детски градини, винаги се срещахме с директорите, с менеджерите, с чистачките, с прекрасните мъже, които поддържат двора, но учителите бяха изтласкани някъде. Те нямаше право да общуваме с тях. И дори ако искахме да видим как всъщност нашите деца ще бъдат отглеждани от тези директни хора, те затварях вратите и всъщност самите учители подхождаха с някаква мнителност такава. Вие какво искате всъщност от нас? Ще ни проверявате ли? Откъде сте дошли? Системата беше ригидна. Образователното съдържание беше пълно с някакви отживелици, ни зайци с байраци, които водят хора и децата трябваше да наизустават такива неща. Беше много страшно. Аз трябваше да напиша един доклад за един немски университет, как всъщност в България се преподава креативност. И не само, че креативността беше изтласкана, боичките бяха опасни, фломастерите децата си бъркали в носа, затова не им се дават, ножиците, Боже опази, това е някакво много страшно. Въобще творчеството от децата беше иззето в тези институции. Преди 4 години се случи един такъв голям тур из държавните детски градини. И да, беше много сериозно. В смисъл, обиколихме София, Пловдив, ходихме в някакви, дори такива в махалите, циганските. Просто се фрустрирах, Реших, че трябва да посветя времето си на това да се променят нещата. Да, в някои от самите институции, аз ги наричам така, защото за мен те не са училища или образователни центрове, имаше табелки с родителите до тук.
което все още го има. Ние се опитахме съвсем логично да разберем защо родителите не се допускат тук. Защото децата плачели. Това беше най-често срещания отговор. Нали, родителите са някакви ужасни същества, които ходят там и внасят смут в системата, объркват режима, те са некомпетентни, нямат уменията да се грижат за деца и въобще трябва да се държат все по-далече. Цялото това нещо, тази картинка за нас е с червени букви, значеше насилие. Това беше една система, която ни носеше насилие и ние просто решихме, че това е някаква несправедливост и трябва да се промени. Какво търсихме всъщност ние? Защо това нещо не ни хареса? Къде са учителите, които са близо до децата? Аз бях чела, бях се срещала с много хора, които всъщност твърдяха, че учителят трябва да е близо до детето. Трябва да има индивидуален подход, трябва да го разбира, трябва да му дава умения, знания, любов, отношение. Тези учители бяха с едни терлици, с едни мустаци. Въобще бяха много страшни. Едни жени, които бяха демотивирани да работят с деца, нали, чакаха да си направят стажа за пенсиите, въобще не споделяха ценностите на родителите, да речем, ама какво сега ще му стане, ако изяде едно кюфте, нали, смисъл, или... Да, те се използваха заплахи, също много страшно. Учителите не бяха приятели, ние търсихме хора, които са близо до децата. Солидарност. Къде беше общността, която си обменя умения и знания? В родителските кооперативи това много силно ме привлече. Солидарността между семействата, които обменят ресурси, обменят радости, обменят тревоги, обменят притеснения. Едно дете, в Африка имаше такава поговорка, за да се отгледа едно дете е нужно цяло село. И ние създавахме едно такова село, за да може да си гледаме децата заедно. Креативността също беше изчезнала. Аз мечтах за креативност, тъй като през изкуството лекува, изкуството дава умения, дава хармония и ако децата развиват своята креативност и спонтанност от ранна възраст, която имат огромен капацитет това да се случи, нещата съвсем много се променят. Така че търсихме креативни подходи към децата. Момент. Спонтанността също беше нещо, за което ние си мечтаехме. Децата да бъдат свободни да изразяват своята спонтанност. В системата, в която ние попаднахме, спонтанността беше разделена в някакви часове, в рамки. Ето сега е времето за приказка, сега е времето за храна, сега е времето... И въобще децата бяха много ограничени в своята спонтанност. Едва ли не тя се наказваше. Ако някой пита, добре, да ми къде, нали, ако се говори за баба Марта, говориха къде е дядо Марто. Нали, тази спонтанност и креативност беше наказана от децата. Или нямам отговор на този въпрос, така че по-добре си мълчи. Уважението към децата също беше някаква абстракция. Така че това беше голям закон за нашите търсения, че децата наистина ще подхождаме към тях с уважение. Те са ни компетентни личности, които могат сами да се справят с нещата, ако ние не им пречим, ако ние не им налагаме нашите предразсъдъци и ограничения и подхождаме с тях, ако подхождаме към тях с уважение, нещата наистина биха се развили доста по-хармонично. Ох, защо натискам другите копчета? Добре, ще изтърпите още веднъж това. Природа. Това също беше много, много важен момент за нас, нашата методика. Природата, някакси хората си мислиха, че това е място, където ходя на почивка. Нали, природата е в Гърция на морето или на планина, където има чист въздух. Не. Природата за нас е един съвършен организъм, жив, свързан
по един изключително хармоничен начин, да не кажа свещена. Тя е всичко, което ни дава ни всякакви ресурси за живот. Тя ни храни, тя ни поддържа, ние сме част от нея, ако достигнем до това ниво. И ако децата растат с идеята за свързано с природата, те се развиват по много по-различен начин. Ние търсихме място, където наистина да може да разгърнем всичките си умения в грижа към природата, проява на милосърдие, ако щете. И това също беше много важно. Детските площадки в държавните градини, през които минахме, всичките бяха асфалтирани. Играеха се с едни такива метални конструкции, които бяха опасни, нали, дори учителките не ги пускаха там. Повечето неща в самата стая бяха... Природата липсваше дори от класните стаи. Нямаше цветя, нямаше животни. И беше пълно с пластмасови играчки, които са безопасни. И дори сега страшно много се изненадах, когато ние откриваме нова детска градина в момента и ме задължиха да напръскам двора с 4 вида изключително токсични препарати. Ако не ги напръскам, те нямаше да ми дадат лиценз. Нали, на всичките препарати пишеше, че те причиняват нали, смърт и някакви много тежки неща, но това е по закон. Аз не мога да обучавам деца, ако не си намажа двора с всичките тези токсични препарати, което беше изключително странно за мен. Да, тя е опасна, децата не трябва да си играят с пръчки, моля ви се, камъните са опасни, мравките, нали, щипят, тя е мръсна. Много родители втълпяват на децата, че природата е мръсна, нали? Не трябва да пипаме земята, не може да ходим боси. Тя е някаква заплаха, нали, което всъщност отделя едно цяло съзнание. Нали? Тук вече един такъв дебат може да стане. Но за нас беше изключително важно да сме включени в тази съвършена система и да се опитаме съзнателно да подхождаме към нея. Радост в детството ни беше лишено от радост. Децата трябваше да учат, трябваше да са сериозни, трябваше да бъдат тихи и най-страшното послушни. Те не трябваше да вдигат шум, те трябваше да изпълняват команди и въобще радостта беше извлечена от детството. И това беше окей за всички. Нали, родителите се радваха, че децата наистина са сериозни и зрели, учителите се радваха, защото си почиват и въобще цялата система си работеше много добре. Докато ние търсихме нещо съвсем различно. Активните родители за нас беше много важно. Всъщност това е един от основните елементи с учителите и децата. Родителите са активни. В смисъл, ние не търсихме място като паркинг за деца, родителите да си оставят децата и те да се чувстват добре на този паркинг за известно време и после всичко да приключи. Ние търсихме активни родители, които да са ни партньори. Ние искахме заедно с родителите да се опитаме да направим нещата по-добри. Така че търсихме активни родители. Тъй като не намерихме всичко това, решихме, че ще си го направим сами. Търсихме чужд опит. Свързахме се с доста германски кооперативи, канадците имаха система от 60 години вече, доста разработени неща, те споделиха също много опит. Нова Зеландия за мен беше царството на детската игра. Там няма нищо лошо в това децата да си имат мъд корнер, такъв ъгъл за кал в градината, където да се цапат и да готвят и да разкриват всичките неща. Те са изключително насочени към образование базирано на играта. Германците ни дадаха много менеджерски опит, защото при тях също е разработена тази система от доста време. Концепцията ни, разбира се, беше семейство от семейства. Ние създаваме една общност. Ние създаваме една солидарна гражданска група. Нашия проект не беше чисто образователен, той беше социален. Разбира се, търсихме и много ресурси, защото в началото бяхме бездомни. Къщата, която търсихме, трябваше да е добре осветена, да е достатъчно голяма, да има двор. Ние за радост имаме огромна гора, точно на другия край на улицата, в центъра на София. Търсихме различни материали, като книги. В България аз не успях да намеря
книги, детски книги, които да са красиви, съзнателни. Да, просто, не знам, извън България някакси има традиция в произвеждането на книги, в илюстрациите, в стиловите изрази на едни детски неща. Просто тук нещата бяха много странни, затова в този момент създадахме библиотека. Почти 99% от книгите ни са чуждестранни. И да, това е също нещо, над което работим. Така възникна нашата летяща класна стая. Името дойде от едно дете. Много дълго време се чудихме как да се казваме. В началото бяхме Ририра, но там нещата, нали, вече доста се промениха. И един ден рисувахме с децата най-интересното училище. Какво е нашето мечтано училище? И едно дете нарисува една къща с балони, която лети и каза, това е нашата летяща стая. И къде е тя? Ами тя е тук. Ето. И започна да ни развежда с нашето училище. Така че оттам дойде името. Наричаме базата, защото това е нашия учебен център. Това е нашия кооперативен център, който е базов. В него идват стажанти да гледат как точно работим с деца, идват учители, които искат да си направят такъв подобен център. Сега помагаме на един горски център да се развие в Бистрица. Също Growers с нашия проект. Методиката на преподаване също е споделена. Там може да се ползват ресурсите, книги, материали, боички, кестени, топчета, всякакви неща, които сме събрали, също могат да се споделят. Имаме различни курсове, обучителни, за тях ще ви разкажа повече, но тази летяща класна стая, нашия кооперативен център е учебен и от него вече излизат все повече клонове и така се развиваме всъщност. Много силно заложихме горската педагогика в този център, защото от другата страна на улица имахме гора и ние решихме да я ползваме на максимално. Там децата бяха изключително нормални, това, което забелязахме. Всички си играха страшно много заедно, бяха изключително креативни, намираха своите ресурси, взимаха решения, правиха избори. Въобще общуването с природата им даде една много различна основа. И как точно протичаше нашето обучение? Ние нямахме педагози в екипа. Имахме психолози, имахме архитекти, социални работници, IT специалисти. Нямахме педагози. Търсихме си много време учител и се отказахме след това, защото учителите, които идваха, носиха част от тази система, от която се опитвахме да избягаме. Да, те питаха как точно си наказвате децата тук. Или защо... Въобще някакви неща, които се опитвахме да се разграничим от тях. Затова всеки един от нас прекара много време в проучване на различните методики. Имахме си валдорфски сътрудници, Монтесори. Аз вкарах много от Реджо Емилия. Това е една италианска методика, малко непозната в България, но изключително богата, изобилна. Така че всъщност си умесихме една наша си методика, която нарекахме педагогика от Марс. Това е нещо, което го нямаше всъщност. Тя има ритъм, въобще няма да ви говоря много за нея. Правим учителски курсове, на където запознаваме специално хората с част от нещата, които успяхме да комбинираме, според мен, доста успешно. Но общо взето в нашата идея беше, че нито една готова методика не е адекватна на личността на детето. Всяко едно дете е много по-широко, от която и да е било методика. И ако ти използваш инструментите конкретно в тази рамка, всъщност това е едно ограничение. Така че ние подхождахме към различните деца през различни призми. Имаше деца, които наистина бяха Монтесори деца. Те обичаха структурата, пъзелите, тази подредена игра. Имахме деца, които като се скарат, отиваха да медитират във ъгъла. Нали? Това също беше част от някаква такава чужда методика. Родителите бяха преки участници в образованието. Всъщност, за да влязаха
при нас родителите, също така експериментално, провеждахме обучение. Имаше един много голям разписан етичен кодекс за това как родителя влиза в нашето семейство. Когато работим с деца и когато един родител трябва да е адекватен към чуждите деца и почти безпристрастен към своето, нали, понеже се получаваха страхотни конфликти, решихме, че трябва, нали, самите родители да бъдат леко шлайфани и така пречистени през, нали, от своите предразсъдъци, от своя ентусиазъм понякога, нали, който също беше доста деградивен. Но давахме възможност и наистина родителите успяваха да участват максимално като преки участници в образованието и не само в мениджмънта, в поддръжката, въобще колкото повече ги въвличахме на наша страна, толкова много печелихме помощници, нещата ставаха много по-лесни и по-ясни. Учителите бяха близо до детето. Този лозунг, всъщност, за да го разработим на практика, също ни отне много време, защото всеки един момент, когато един от нас беше изморен, фрустриран, гладен, недоспал, той превключваше на едно друго ниво, където започваше да се изнервя, ставаше не толкова толерантен, не толкова креативен. Затова работихме страшно много върху това учителите наистина да бъдат личности, които просто развиват себе си, развиват своя опит и общуват с децата по приятелски начин, без ела да сега да ти кажа, нали, какво знам, а точно в един момент учителите станаха посредници между средата и децата, като участници в процеса. Този принцип го взехме от Реджио Емилия, тъй като там средата беше учителя на децата. Пространството, в което децата се движиха, беше изключително важно за нас. То беше динамично, спрямо различните цели образователни. Ние променяхме средата много пъти. Самите деца променяха средата много пъти. И въобще тя беше нашия трети учител. Това беше мястото, от което децата трупаха опит и умения. Но до тук, нали, спряхме с работата с деца. Но някакси не бяхме доволни. Нещата, които правихме, си ги правихме ние. И това за нас не ни беше достатъчно. Искахме да излезем навън и да кажем, ето виждате ли, когато родителите участват, когато наистина се използва един такъв ненасилствен модел на обучение, нещата стават много по-различни, много по-лесни и по-прекрасни за всички. Затова летящата класна стая се ангажира социално. Ние имаме доста социални проекти, с които показваме нашите ценности, нещата, в които вярваме, не само насочени към деца, насочени към зелената идея, например. Участваме в Световния пакт на осъзнатостта, което е глобално движение за ненасилие към природата. Участваме в различни проекти за включващи социални групи, работихме с бежанците, правихме различни курсове, психологически за нашите съседи или за ресторанта на долния етаж. По някакъв начин се опитвахме да включим много хора, привърженици на идеята, дори не пряко заинтересовани от децата и образованието, но от едни по-различни принципи, които ние решихме, че въплъщаваме. Така, покрай нашата база се сформира една общност. И всъщност за мен това е най-ценното в проекта. Защото всъщност, когато се създаде една общност, тогава текват страшно много механизми на общуване. И се нагласят чисто в социалната структура едни и такива по-различни течения. И така, толкова за летящата класна стая. Ние се учим през цялото време и за да бъде нашия експеримент устойчив във времето и самодостатъчен, всъщност се разклонихме на много академични клончета. Кооперативна академия, която е шапката на нашата класна стая, води много родителски курсове. Родителските курсове повече са... Имаме групи за собствен опит, имаме групи за подкрепа, родителска подкрепа.
различни психологически семинари, сега почваме терапевтичен курс по уида терапия за родители. Въобще родителите трябваше и на тях да им се помогне да стигнат до нашите ценности. Учителските тренинги ги нарекахме Learn, Grow, Love, защото за нас е важно да растем, да израстваме и да въплъщаваме любов. Затова учителските тренинги правим всяка година по 2. За мен все още са прохождащи. Те включват изключително много психологически неща, също чисто практически опит, какво сме събрали в торбата с хитрините, като работа с деца, нещо, което нито една методика не го дава като практика. И сега се опитваме да вкарваме и малко езотерика вътре. Сега ноември месец ще е първата такава експериментална група за учене през, да го наречем, древните мистични традиции. Защото това помага за израстването. We're all one. Това е нашата клонова мрежа. Това са всичките подобни на нас приятели, които всъщност така мултиплицират нашия марсиански модел. Клонова мрежа звучи много така сухо, но това са всъщност едни острови, семейства, които наистина споделяме с тях и опит, и ресурси, обменяме книги, обменяме учители, понякога обменяме и деца. Просто се създават едни такива връзки между малките звена. Сега стартирахме проект, който е с доброволци, ние ги наричаме добротворци. Това са хора, които искат да участват в нас, но да речем нямат уменията за работа с деца, но пък са добри IT специалисти, да речем помагат ни да развиваме сайт или някаква такава методика. Имахме няколко посещения от HP, които пратиха свои работници да четат приказки на децата и да споделят времето си с тях, което беше безценно. Тя е отворена програма, всеки може да се включи. Всъщност това помага за обогатяването на опита и на децата, и на родителите, и на общността. Така че също търсим добротворци. DAX са нашите немски партньори. Те са асоциацията на кооперативите там. Те ни дават изключително много, да кажем, мениджърски опит. Как точно се прави родителска среща, как се взема решение, как се правят графиците за готвене, как се чисти, как се търси финансиране, неща, които ни липсваха като инструменти. Те ни дават много. Имаме и други социални проекти, които също включват общността. Всеки месец с децата, с родителите и с хората в района чистим гората, която е около нас. И всеки месец събираме поне 10 чувала с боклуци. Това се случва вече за 7-ми път и се надяваме поне от 10-ти, нали, наистина да има някакъв ефект и хората наистина да спрат да хвърлят боклуци там. Да. Да, летящата класна стая в София. Близо в Лозенец, горичката в Лозенец е тази, през която минава трамвая. Тя е между семинарията и вече се влива в Ловен парк, за тези, които са от София. Да. Всъщност тук мога да ви говоря малко за учителските курсове. Или по-скоро не? Добре. Нашата мисия Марс. Нали? Всъщност какво... Постоянно си напомняме на къде отиваме, защото ако преди в целия този битовизъм и неща, в които бяхме въвлечени, всъщност в родителските кооперативи, в асоциацията, изтървахме посоката. И това нещо много ни промени. Затова имаше едно такова завръщане обратно към ценностите. Ние много често си напомняме на къде отиваме, какво искаме да направим и каква е нашата крайна цел, каква е нашата мисия. Нашата мисия е изключително проста и тя е просто един по-нормален модел за обучение. Един по-съзнателен модел на общуване с децата, по-пълноценно обучение, креативност, емпатия, природа. В смисъл, нещата са универсални, има ги навсякъде. Просто в чопленето на подробностите много често се забравят. Или се променят, защото се променя нашето отношение към тях. Ако не работим за себе си с това да останем съзнателни към природата, ние ще загубим тая ценност.
Така че много често си работим върху нас и върху това ние самите да сме едни по-пълноценни същества, за да може да работим по-пълноценно, да даваме повече истински искрени неща. И тук имах намерение да ви пусна всъщност кадри от това какво се случва през деня, защото много често в училищата, които съм посетила, насочени към деца, бяха изключително страхотни идеите, много вдъхновяващи, но на практика, когато трябваше да се случат, нещо липсваше. Нали? Как точно се преподава през игра? Ами, ето, дали по тези принципи, но когато тръгнеш да играеш децата, всъщност няма желание да го правиш. Така че се случи доста... Ами, то не се чува много. Това е Мария, нашия човека, който търси педагогически методи. Но да речем, имаме йога, правим circle time в кръг на споделянето, кръг на желанията, наричаме го по много различни начини. Учим езици. Всъщност може да някаква дискусия такава да си направим. Ако имате въпроси, мога да ви отговарям, докато нещо вкарваме. Това е нашата артикулационна гимнастика. Малките деца решихме, че ще им развиваме артикулацията и правихме една история за госпожа език, която е 15-минутно плезене. Много така забавно се случи, но всъщност децата почнаха да говорят много по-рано, по-бързо. Всеки ден имаме творческо занимание, което е изключително цапащо. Много често родителите им трябва време да свикнат с това, че ние творим. Имаме ритъм, в който, да речем, един ден използваме акварел, в друг ден глина, така нататък, максимално естествени материали. Да. Някакви... Ами да, някои деца и след 5 са при нас, защото родителите не ги пускат на предучилища. Да. А как е, в смисъл, успяхте по някакъв начин да го легитимирате? Да, работим с екип юристи и абсолютно легитимно. Ние сме образователен център, имаме си граждански договори с всичките ни учители, издаваме фактури, отчитаме дейности. Не сме точно като родителските кооперативи, които са група от хора, като клуб, нали? Ние сме малко по-развити административно, имаме доста документи, които се попълват, като съгласия, декларации, профили на децата, имаме доста тежка администрация даже. И по този начин, да, успяхме да се легитимираме. А кой води курсовете Learn, Grow, Love? Аз водя психологическата част, имаме и още няколко лектора. Сега имаме един йоги учител, който води, да речем, медитативната част. Имаме 2 художници, които водят творческата част и всъщност тя е, да речем, 30% от времето е цялата тази лекционна, теоретична част. Останалата е практика. И директно нашите курсисти влизат при нас на практика в базовия кооператив като помощник учители, като асистенти. Значи той е като подготовка всъщност за учители при вас? Ами не точно при нас. Ние споделяме опита си. Много хора не го ползват. Те го правят за себе си, понеже търсят, общуват с децата в тях, нали? По някакъв такъв терапевтичен модел, да кажем. Да. И да, има хора, които искат да работят след това при нас. Ние нямаме нужда от повече учители, просто ги пращаме на нашите клонове. И като цяло има глад за хора, които работят поради по-различен начин и са поне малко по-различни носители на ценности. Нашето място позволява 10 деца. В момента са 12 и наистина виждам, че групата е страхотна, но трябва да прекарваме повече време в гората. Малко, да, ни е тясно. И понеже модела наистина е много малък, имаме много малко деца, групата е малка, затова той много лесно може да се клонира. Затова много лесно може да се прекарва на други места, в други общности, дори да се обогатява с различни ценности от нашата, да е много лесно да се работи. За тези 12 деца работят 3 учители.
и един родител, който се мотае там. Да речем, ще почисти, ще ни приготви закуската и такива неща. Може ли да попитам нещо? Да, само отзад имаш един въпрос. Децата, имаме стая за почивка. Ние го наричаме lazy room. Там децата мързелуват. Имаме легла на 2 етажа. В момента децата ги използват за катерушки, правят цирк. Така че не ни се получава съвсем това, но наистина, понеже групата ни е смесена, може ли да пуснеш пак началния екран? Групата ни е смесен, аз много държа да са различни възрасти, нали, малко така дизайнерски подхождам по въпроса. Да, това е добре. За да може да има баланс между възрастите. Малките винаги спят, големите имат quiet time, ако малките заспят. Те четат тихото време, те четат приказка или пъзел, или сега ги изкарваме имаме още една малка класна, където учат. Децата сами поискаха да имат учебници, защото големите ходят на училище. Намерихме им учебници, в които развиват финна моторика, когнитивни умения, такива неща. Така че, да, спът. Това е всъщност нерегламентираната част. Те спът незаконно при нас. И още не сме измислили начин как да убедим властите, че те си медитират по този. Не спът, те медитират в момента. Да. С затворени очи. Да. Понеже няма нищо случайно, аз исках да попитам същото нещо, да. защото Барото и няма тук от Балет Монтесори. Вчера сте слушали. Аз работих при нея. В момента имаме този проблем в детската градина. Идват от ХЕИ и казват, ще ви дебнем, докато ви хранем. И това е страшен проблем, защото децата всички спят почти, те са манички и имат нужда. И едва ли не всички са на щрек, как ще ги събудат, къде ще ги крият, някакво такова. Да. Внезапна проверка. Да. Ами като цяло нашите юристи успяха да намерят начин да прокарат идеите. В смисъл, нашето помещение отговаря на изискванията. Те наистина не са създадени така. Има достатъчно, да речем, нали, квадратните метри за дете или всичко останало.